Щом като си кликнал на това видео, значи има поне мъничък шанс ти да си мислиш, че истинската любов съществува. И днес ще разнищим точно това. Дали тази дълготрайна истинска любов съществува? Дали ние, когато стигнем старините, ще можем да сме с нашия любим човек ръка за ръка? В днешното видео ще си говорим за тайната на дългосрочните взаимоотношения и как ти можеш да се здобиеш с едно такова дългосрочно, стойностно взаимоотношение. Истинската любов не е просто емоция или влюбване. Това е осъзнат избор, който всеки един от нас трябва да направи за себе си. Изискват се усилия, изискват се жертви, осъзнатост и решителност. Днес аз ще споделя с вас моята лична история, как успях да намеря човекът за себе си и как вие може да направите същото. Ще ви споделя как се подготвих за връзката си, още преди да срещна сегашния си съпруг. Какви качества търсех и как ги намерих. Много хора казват, че колкото повече изисквания имаш, толкова по-трудно става. Има разлика какви изисквания имаш. Това, с което ти не можеш да правиш компромис, са твоите ценности. И ако си задаваш въпроса как да намеря човека за себе си или как да изградя стабилна връзка, а може би и семейство, това видео е точно за теб. Преди да продължа нататък, бих се радвала да коментирате под това видео, ако това съдържание, което качвам, ви харесва. Ако имате някакви идеи за предстоящи видеа или имате обратна връзка към мен, чувствайте се съвсем свободни да ми пишете под коментарите на това видео. А сега, нека да продължим с днескашната тема. Както вече казахме, истинската любов съществува, но никой не иска да плати цената. Живеем в консуматорско общество. Хората сме свикнали толкова лесно да получаваме това, което искаме. И за жалост на много малко хора им се инвестира в дългосрочни взаимоотношения. Нещото, което е толкова ценно. Любовта не е просто влюбване, не е просто чувство, не е нещо, което идва и се заминава. Любовта е избор. Предполагам сте забелязали, че когато влизате в едно взаимоотношение и изминава малко повече време и чувствата изветряват. Ами това е напълно нормално, случва се при всеки един човек. Но нека да направим границата. Това са чувствата. А ние говорим за истинската любов. Когато чувствата се изпарят, тогава любовта се тества. Дали наистина си готов да жертваш? И тук не говоря да жертваш своето щастие. Защото ако тези чувства са се изпарили, ами явно има нещо нередно. Явно не полагаш достатъчно усилия, за да държиш тази връзка да продължава напред и да разцъфтява. Естествено, няма как това да се случва само от едната страна. Трябва да се случва и от двете страни. И затова, както много често сте ме чували да казвам, любовта не е 50 на 50. В никакъв случай не е 50 на 50. В любовта всичко е 100 на 100. Любовта не е просто да получаваш. Любовта е да даваш постоянно, без да очакваш нещо в замяна. Когато ти си в едно взаимоотношение, трябва да имаш желание постоянно да се променяш. Разбирам, може да бъде трудно понякога, но нека не живеем такъв живот, в който да не се подобряваме всеки ден. Именно за това е нашата половинка до нас, за да ни показва кои са нашите лоши черти и да ги оправяме заедно. Не можем да живеем живот, мислейки си, че сме безгрешни. Всеки има сляпо място, което не осъзнава, че има. Вярвам в това, че тези взаимоотношения, за които ще си поговорим днес, наистина могат да устоят до край и съм го виждала с очите си. Виждала съм семейства, които до последно остават заедно. И нека да ви кажа нещо. Тези семейства не казват, че живота им е бил перфектен. Не казват, че живота им е нямал трудности. А напротив, техният съвет е: обичайте се. Говорейки за любовта, имат предвид действие. Действие и действие. Не може да е само на думи, трябва да бъде и на дела. Относно моята лична история ще ви споделя някои неща и съвети, които може да използвате и за вас. Специално ще говоря от гледната точка на жените, но и мъжете могат да си направят горе-долу някаква съпоставка и да извлекат полезното.
Моят сегашен съпруг е единственият човек, с който някога съм имала романтични взаимоотношения. Как успях да го постигна? Бях изключително предпазлива. Естествено, не съм търсила активно някакъв човек за себе си, тъй като аз бях в доста ранна възраст, бях на 16 години, но си имах изисквания, с които просто нямаше как да направя компромис. Много малко хора си поставят такива изисквания. На първо място исках да бъде мой лидер. За мен мъжът трябва да бъде един истински лидер. Човек, който да може да води семейството. Човек, който да взима трудните решения и да поема отговорност. Мисля, че няма какво повече да кажа по тази тема. Второто нещо, ще си ги гледам от тук, защото са малко в повече, но не са чак толкова много, колкото си мислите. Второто нещо, което за мен беше изключително важно, е да е истински християнин. И какво имам предвид под истински? Има много хора, които твърдят, че са вярващи християни, но техният живот не говори за това, че вярват в Бог. Не може да твърдиш, че си вярващ, но да не прилагаш на практика нещата, които са написани в Библията. Трето, Бог да му е на първо място, аз на второ, а децата на трето. Много хора ме изядоха в TikTok, когато го споделих това, но сега ще ви обясня защо е точно по този начин подредено. Няма се предвид, че щом като децата са на трето място, то значи са с по-малка важност. Напротив, когато Бог ти е на първо място, ти си подреждаш много по-добре приоритетите. Защо аз съм на второ, а децата на трето? Защото децата не могат да израснат в една здрава атмосфера у дома, където са мама и тати, ако мама и тати не се обичат. И за жалост в България много често се случва това. Хората пренебрегват партньорите си и започват да обичат повече децата си, отколкото техните партньори, което е просто разрушаващо взаимоотношенията. И после се чудим защо не се обичаме след време. Защото просто сме забравили да инвестираме във връзката си. Петото нещо е да ме защитава физически и душевно. Шесто, думите, които изрича, да са чисти, т.е. да няма никакви ругатни и да няма тъпоти, които масово, знаете, повечето мъже използват, за да се направят наготини. И ако има мъж, който гледа това видео и думите, които изрича, са празни и ги изрича за да се направи наготин, само да знаеш, че по този начин няма да впечатлиш една истинска жена. Следното нещо е да има уважение към родителите си. Знаете, когато един човек има уважение към родителите си, към които вече от доста години се познават, нямат задръжки, но въпреки това той избира да уважава родителите си, това означава, че той ще уважава един ден вас точно така, както уважава и родителите си. Осмо, много важно, да не повишава тон. За жалост, много хора, когато се ядосват, се изпускат и започват да викат един на друг. Но това е доста деструктивно, защото на първо място създава изключително много напрежение. На второ място също така е, че един проблем не се разрешава, когато се вика, решава се, когато се седне на масата и без излишно емоционално натоварване се разрешава проблема по рационален начин. Девето, да контролира емоциите си в напрегнати ситуации. Най-лесно е, когато всичко ни е наред, нещата вървят добре, ситуациите, които ни се случват, не са чак толкова напрягащи, да се държим супер, да се обичаме, да сме щастливи и всичко да е просто топ. Не е редно, когато сме в някаква по-напрегната ситуация, да си викаме един на друг, да се обиждаме, да се обвиняваме. Това са неща, които са изключително забранени, ако искате вашето взаимоотношение да процъфти. Десетото, което е много важно, да умее да взима трудни решения. Това качество е много рядко срещано при мъжете, но когато намерите такъв мъж, да знаете, намерили ли сте страхотен мъж. 11. Да приема градивна критика и да иска да се променя постоянно. Знаете, че има хора, които не приемат градивна критика, напротив, обиждат се, затварят се в себе си и повече не може да си възстановите взаимоотношенията. С такъв човек не е редно да започваш взаимоотношения, защото това означава, че няма на къде да се работи в взаимоотношението. Ако човека отказва да се променя, това е огромен проблем. Много важно.
да има желание за професионален и духовен растеж. Като цяло желанието за растеж е задължително. Задължително. 13. Да жертва своето удобство, за да може на другите да им е добре. Нещо, което много ме впечатли при Пепи, беше, че да речем, събрали сме се група хора и има почерпка на масата и има едно пакетче, в което е останала една бисквитка. Вместо Пепи да изяде тази бисквитка, той ще попита някой друг дали иска. И много често така се случваше, че никой няма да откаже бисквитка и то остава без бисквитка. Така, аз това не съм го правила чак толкова често, защото просто това е последната бисквитка. Но това са просто едни малки неща, по които можеш да видиш какво е сърцето на един човек. И просто много ме впечатли, беше супер сладко. И в много ситуации просто съм го виждала как жертва от себе си, за да може на мен да ми е добре. Което е много, много хубаво, защото в крайна сметка мъжът е този, който трябва да защитава, да пази и да се грижи за жената и за семейството. И това е изключително важно качество. 14. Да е мечтател. Това вече си е конкретно за мен. Аз съм човек, който също така много мечтае, мисли за големи неща и просто исках човека до мен да има същото мислене, за да може да не се ограничаваме. Тоест, ако аз започна да мечтая за нещо, той да не ме спира и обратното. Така че всички сме щастливи в този случай. 15. Да поема отговорност за мен. Не знам какво има да коментирам тук. Кратко, точно и ясно. 16. Да си държи на думата. Да си държи на думата. Ако каже, че ще дойде в точно определен час, да дойде в точно определения час. Не да закъснява с 5, 10, 15, 20, 30 минути. Това е недопустимо. Това много говори за в бъдеще. И, например, ако той си държи на думата за малките неща, той ще си държи на думата и за големите неща. Ние в началото, когато с Пепи тръгнахме, бяхме тинейджери. Ние все още бяхме в училище. Аз бях на 16, той беше на 17. И това, което много така задълбочено си говорихме е, че аз искам да имам сигурност и просто търся човек, който да търси развитието, да иска професионално развитие и така нататък и така нататък. Та той се съгласи с това и каза, че той ще се опитва да израства. Това за мен беше успокоително, а и през времето, в което сме ходили, което беше 3 години, аз виждах как той разцъфтява и израства все повече и повече и до ден днешен той е надградил себе си, което мен може само да ме радва. 17. Да предпочете сегашния дискомфорт пред дългосрочния такъв. Предполагам сте чували и знаете, че има неща, които по-добре сега да ви е зле и да ви боли, отколкото по-късно да страдате. Най-прост пример е тренировките. По-добре сега да те боли, когато си в залата и тренираш, отколкото цял живот да те боли, защото не си тренирал и имаш куп здравословни проблеми. И 18. Много важно нещо. Да е мъдър. Предполагам, знаете, че е необходимо да се търси мъдростта, ако искаме да успяваме в живота. В случая тази точка също беше покрита. Това бяха всички изисквания, които имах към него и преди да ги поставя, се уверих, че аз мога да ги покрия. Разбира се, не съм му ги споделяла точно по този начин, по който аз ви ги казах на вас, но по-скоро чрез различни въпроси. Самата аз търсех и проследявах тези неща, защото иначе възможно е човека отсреща да се почувства все едно е на изпит, а ние не искаме това. Искаме просто да се уверим в това, че човека срещу нас е това, което ние търсим. Как аз се изградих като човек преди да срещна партньора си? В предни видеа ви казах, че аз съм човек, който изключително много обича да се интересува по тази тема, чела съм много, слушала съм много. Няма как, когато ти си заобграден с толкова много информация, да не се подготвиш за едно такова взаимоотношение. Естествено, няма как само на теория, трябва и на практика да се прилагат нещата. Същото важи и за взаимоотношенията, които имаме с нашите приятели. Предполагам се досещате, че просто ако не можем да водим едни взаимоотношения с приятелите до нас, не може да очакваме от себе си да водим едни
по-дългосрочни взаимоотношения с нашата половинка. И сега, специално за моите дами, изкарала съм ви няколко въпроса, върху които е добре да се замислите, по които да разберете дали човека, с който сте в момента, или бъдещия човек, който ще срещнете, ще бъде подходящ за вас. А ето ги и въпросите. Естествено, това го казахме, но хубаво отново да го повторим. Как се държи с родителите си? Много важно. Потиска ли те за интимност? Сега, предполагам, при повечето е следния сценарий. Излизате на няколко срещи и после директно в леглото. Минават няколко месеца и връзката ви стига до своя край. Това се случва, защото мъжете просто така са устроени. Те искат едно единствено нещо и това е секса. И ако вие му го дадете още в самото начало на вашата връзка, то какво правите после? Разбира се, в секса няма абсолютно нищо лошо, но е редно да бъде в брака. Говорили сме за това много пъти. Ако искате вашето взаимоотношение да продължи дългосрочно, то предизвикайте се да направите това нещо. Няма нищо по-хубаво от това да изчакате до брака. По този начин се осигурявате, че до вас е един човек, който наистина се интересува от вас, а не просто да си задоволи физическите желания. Готов ли е да се променя за теб и действа ли вече по промяната? Ако видиш нещо, което не ти харесва в неговото отношение, поговорете си и кажи, че няма как да направиш компромис с това. Например, ако много заглежда жените. Ако това не ти харесва, поговори с него и му кажи: аз не мога да толерирам това. Или го променяш, или се разделяме. Това е положението. И ако той ти каже да, добре, като мине известно време, ти трябва да се увериш в това дали наистина се случва. Не може да вярваш просто на самите думи, но трябва да го виждаш и на делата. Естествено, много зависи каква промяна искаш от човека. Не е редно да променим идентичността на самия човек, но ако има някои неща, които нас ни нараняват, то тогава е хубаво да се променят. Следващото. Виждаш ли го като лидер, а не като човек, който тепърва ти ще трябва да обучаваш, да го подбутваш да израства и така нататък. Съгласна съм, че жената трябва да бъде човек, който да помага на мъжът си да израства, да. Но не да го буташ и да се опитваш да го казваш: айде, направи това и онова. Много трудно би се получило. Трябва мъжа до вас наистина да има желание да израства и да бъде лидер. Естествено, това не е нещо, което всеки има натурално изградено в себе си, но е хубаво тези мъже, които го нямат толкова натурално изградено в себе си, да се обучават в тази сфера. Не е нещо кой знае какво, не е чак толкова трудно, но е изключително мъчително за една жена да изисква от мъжа до себе си лидер, докато той не иска да бъде такъв. Това е много важно да бъде изговорено. Харесвам го и много го обичам, но просто не бих си легнала с него. Значи просто няма как да стане. Жените сме така устроени, че се влюбваме повече в начина, по който един мъж се държи към нас, неговата вътрешност, отколкото неговата външност. Но има и такива ситуации, в които се влюбваме в такъв тип мъже, които просто не ни привличат физически. И това може да се окаже много голям проблем, ако продължите взаимоотношения с такъв мъж, защото разберете, че това ще бъде човека, който ще бъде до вас цял живот. Винаги ще има мъже, които ще бъдат много по от вашия мъж, или поне вие така ще си мислите. Но ако не се чувствате привлечени и физически от мъжа до вас, ще ви бъде изключително трудно и ще се чувствате много зле. В крайна сметка и физическото привличане играе огромна роля. Следващото. Грижи ли се за себе си? Физически, духовно и ментално. Виждаш ли в него потенциал за развитие? И нещо, което ми е много любимо, склонен ли е да бъде мъжа до теб и да те издържа финансово и да бъде твоя подкрепа? Аз съм на мнението, че мъжът трябва да бъде този, който да издържа жената, но жената, ако има възможността, е добре да работи. Има случаи, в които жената е работила дълго време и е изключително изтощена и тогава е редно мъжът да покрие тази нейна нужда.
идват моменти, в които жената забременява, трябва да се отгледат тези деца. И точно това са периодите, в които мъжът е редно да покрие тази липса на финанси. Разбира се, редно е да бъдем трудолюбиви, но нека да не забравяме, че мъжът има отговорността да води семейството. Това важи и за финансите. Следващото. Заглежда ли други жени? Най-вероятно не съм единствената, но за мен това е абсурдно. Какви са снимките, които качва? Качва ли разголени снимки? Защо ги качва? Аз съм на мнението, че ако ти имаш хубаво тяло, не е редно то да бъде показвано на показ. Нашите тела са създадени единствено и само за нашите партньори. И колко е хубаво и ценно да го запазим в тайна. Разбира се, не говоря за моментите, в които сте на плажа, но нека и да не прекаляваме с банските. Тук говорим повече за онези снимки, които се качват просто за да се покажеш колко си готин и да получиш одобрение от обществото. Смятам, че това се корени много навътре в идентичността. Затова е редно да му се обърне внимание. Следващото е, какво мислят приятелите му за него? Когато влизаш в едно взаимоотношение, винаги, това се случва винаги, слагаш розовите очила и виждаш най-хубавото в човека срещу теб. Но приятелите му, които го познават от много повече време, отколкото ти го познаваш, ще могат да ти кажат какво наистина мислят за него и ти ще можеш да вземеш една обективна гледна точка. Много е важно също така да приемате обратна връзка от вашите приятели. Не се обиждайте. Приемайте съвети колкото се може повече. Даже си намерете една двойка, която вие смятате, че са мъдри хора, които могат да ви съветват постоянно и да бъдат до вас в целия този процес на изграждане на вашето взаимоотношение. Във всяко едно взаимоотношение има препятствия, но е редно да имате достъп до такива хора, до които да можете да се допитвате. Не винаги нещата са точно така, както вие си представяте, че са. При вас може да изглежда по един начин, но отстрани, гледна точка на човек, който е неутрален към вашата ситуация, нещата стоят по много по-различен начин. И също така, ако искаш да си спестиш бъдещи грешки, е редно да се замислиш върху следното. Трябва да имате ясни очаквания още от самото начало. Не е редно да влизаш в едно взаимоотношение без да поставиш своите очаквания на масата. Нека всеки един от вас да сподели от какво има нужда, какво очаква, когато влезе в това взаимоотношение, защото всеки очаква най-различни неща. И за жалост, много често отсрещният човек просто не може да ги посрещне. И това се случва, защото не са си провели този разговор още в самото начало. И за това, за жалост, много жени очакват брак и го чакат и този брак така и не идва. И това е защото не са го изговорили още в самото начало. Естествено, редно е да имате еднакви религиозни виждания. За мен това е изключително важно, защото ако един християнин се събере с един човек, който не вярва в Бог, колкото и да се обичат, колкото и да са толерантни един към друг и към мненията, които имат, ще дойде един момент в техния живот, в който те ще имат деца. И това е потенциален проблем, който би възникнал, защото единият родител ще иска да възпитава детето в неговите ценности, а другия в другите ценности. Няма смисъл, по-добре е да си го спестите. Както казахме, не може да взимате решение на база емоции, т.е. ако се чувствате по определен начин към един човек, то тогава можете да се впуснете в това пътешествие. Ами не, хубаво е да бъдете максимално информирани за човека, който стои срещу вас, и е редно да си намерите хора, от които да се съветвате. Разбира се, няма да е лесно, ще имате изпитания, ще имате трудности, но трябва да се научите как да разрешавате вашите проблеми. Разрешаването на проблемите не се случва, когато се фокусираме само върху себе си, върху това как ние сме се почувствали, а е редно да седнете двамата и да изговорите. Единия как се е почувствал, другия как се е почувствал и как можем да предотвратим взаимното нараняване и да се намери среден вариант. Това е най-разумният начин, по който може да се разреши даден проблем. Когато ние с Пепи имаме търкания, аз записвам нещата, които бих желала той да промени,
Той записва нещата, които би желал аз да променя и така намираме среден вариант. Да, не сме съгласни в повечето случаи, но за нас е много по-важно другия човек как се чувства и ако това означава аз да жертвам някои мои навици, то аз ще го направя, разбира се. Допълвам още нещо. Раздялата не е опция. Развод не трябва да съществува във вашият речник. Много по-лесно е да се откажеш, отколкото да се изправиш пред проблема и да направиш промяна в себе си. В едно взаимоотношение няма място за его. Не можеш да си мислиш, че ти си винаги прав, че ти никога не грешиш, че така нататък. И също така нещо много важно, което забравих да ви кажа, това е, че не е нужно да живеете заедно, за да разберете дали сте един за друг. Да, точно така, правилно ме чухте. Ние с моят съпруг не сме живяли заедно и искам да ви кажа, че нещата вървят много добре. Да, има си някои трудности в битовизмите, но ще ви уверя, че това се случва дори и при хората, които са живяли заедно още от преди техния брак. Нека да поемем отговорност за действията си и наистина да се впуснем в това приключение с позитивизъм, че ще го извървим до край. И след като ви затрупах с толкова много информация, нека да се върнем отново в самото начало, в което аз ви споделих за това, че истинската любов наистина съществува. Смятате ли, че вие можете да бъдете човек, който да се променя постоянно, да израства, да не спира да се учи и да се променя? Ако вие сте такъв човек, намерете също такъв човек, който да бъде склонен да прави същото и ви гарантирам, че вашето взаимоотношение ще издържи. Това са едни златни правила, които ви споделих. И когато настъпи момент, в който има неразбирателство, има проблем, голям проблем, който не може да разрешите заедно, винаги има изход и изходът е жертвата. Ако според вас цялата тази информация, която съм ви споделила, ви звучи прекалено изискваща, мога да ви пожелая просто успех, защото вярвам, че има такива хора, познавам такива хора, които имат страхотни ценности. И съм виждала във времето моите приятелки с страхотни ценности намират мъже, които имат страхотни ценности и така става нещо уникално красиво. Уникално е да виждаш как едно такова взаимоотношение процъфтява, именно защото е имало правилния старт. Пожелавам ви да си намерите вашият човек, да градите заедно едно страхотно взаимоотношение и да имате страхотно бъдеще, знаейки, че в любовта винаги трябва да се инвестира.